съд е компетентен. Аз ще маркирам няколко неща. Първия въпрос, разбира се, който няма как да не засегна, е за въпроса какво разбира конституционният законодател, когато употребява понятието адвокатура. Защото аз си направих труда да прегледам стенограмите от обсъжданията от 1991 година и там, независимо, че са участвали много колеги адвокати, и то много значими колеги адвокати, някак си този въпрос явно им е бил неприсъщ да бъде дискутиран, но възлагайки трите принципа за самоуправление, свободата, прогласявайки адвокатурата за свободна, независима и самоуправляваща се, не изясняват въпроса тези принципи какво касаят самото упражняване на адвокатската професия от адвоката или те имат отношение към органите на адвокатурата. И за разлика от прокуратурата и съда, нали, които са обявени за юридически лица, по въпроса за адвокатурата се мълчи. Затова ние в закона, който в момента подготвяме, провъзгласихме адвокатурата за самостоятелно юридическо лице в закона и всички органи, които осъществяват отделните правомощия, са всъщност органи на тази, е предвидено да бъдат органи на тази единна адвокатура. За това моля, спокойно, не се засяга имуществото по никакъв начин. Сега е Висшия адвокатски съвет, тогава ще бъде адвокатурата, а Висшия адвокатски съвет няма да е юридическо лице, а ще бъде само орган и по никакъв начин няма да бъде засегнато от това имущество. Няколко въпроса, които предхождат въпроса за независимостта. Значи, независимостта при упражняване на адвокатската професия е уредена от закона, който казва, че адвокатът трябва да бъде независим и безкористен. Надявам се да под безкористен не се разбира безплатен, а такъв, който не поставя своя имуществен интерес пред интереса на клиента. За да бъде обаче адвоката независим в трите аспекта държава, институции, съд, клиент, насрещна страна, на първо място той трябва да бъде организиран по този начин, че да не зависи от помощта и съдействието нито на собствените си органи, нито от органите на държавата. Именно поради тази причина от трите известни модела на управление в България е възприет модела на свободните адвокати, естествено с ограничен достъп до професията, толкова доколкото трябва да имат съответната квалификация. Защото ако не се упражнява като свободна професия, независимостта е поставена под сериозен въпрос, защото каквото и да си говорим, част от независимостта на адвоката е неговата финансова независимост. И аз надявам се колегата Белзелков в Търговци да е вложил лошата практика и лошите примери, защото упражняването на тая дейност предполага получаване на справедливо възнаграждение, както закон казва, а както казва и декларацията на Международния съюз на адвокатите. Сега, основната функция на адвокатурата не е изведена пред скоби в сегашния закон, предвидена е в бъдещия и това е функцията на адвокатурата по осъществяване на правосъдието. Като под тази функция се развива както на работата на отделния адвокат, така и функциите на органите на адвокатурата, доколкото на тези органи са възложени серия обществени функции в широкия смисъл на думата. Защото, каквото и да си говорим, ролята на адвоката е да направи така, казват старите автори, че правото да бъде осъществено по най-добър начин. По най-добър начин означава закона да се прилага съобразно точния му смисъл от независими хора, каквито са адвокати. В системата от институции, които са призвани да осъществяват правото, адвокатурата има своя особена роля и аз ще взема повод, не го бях мислила този въпрос, от професор Семов, защото той казва, че всяка власт възпира другите, а пък аз мисля, че адвокатурата възпира всяка от трите власти. Като под възпиране разбирам тази намеса и форма на контрол за законосъобразност,
който адвокатурата следва да упражнява и по отношение на трите власти. И това не са празни думи. Защото като се замислите, ние по отношение на трите власти имаме възможност да влияем пряко и институционално. Когато защитаваме конкретните си клиенти срещу органите на администрацията, когато поставяме тезите си пред съда и развиваме защитата, след малко ще спра на тъй наречения имунитет на адвокатската защита, който някакси в българската правна система е забравен. Не знам защо. Може би трябва да се върнем към този източник, но имаме и възможност да влияем пряко и по отношение на законодателната власт с предвидените нови възможности за искане и иницииране на производство за противоконституционност, които ние считаме за наложително да бъдат разширени. Какви са и защо, пак искам да се върна за баланса между обществената роля на адвокатурата по защита правата на гражданите и юридическите лица и тъй наречения частен интерес на адвокатите. Защото между тези две правни явления и роли трябва да има един разумен баланс. Защото без този разумен баланс няма как адвокатурата нито да е свободна, нито да е независима, защото бедна адвокатура, финансово независима адвокатура, означава зависима от държавата. И няма нужда да споменавам начина на организация на правната помощ, където се оказа, че формата на зависимост заради това, че държавата плаща и определя рамката не само на възнаграждението, което е безкрайно обидно, но в последно време като че се намесва и в начина, по който се осъществява дейността. Какви са формите на взаимодействие и на корекция от страна на адвокатурата по отношение на администрация? Естествено, всеки адвокат, защитавайки правата на клиентите си спрямо органите на администрация, упражнява контрол върху законосъобразност на тази дейност. И когато отнесе въпроса към съда, пък съдейства на съда да постанови решение, което съответства в най-голяма степен на действителния смисъл на закона с оглед защита на правата на гражданите. И тук се поставя винаги съществения въпрос: какво значи независимост? Независимост означава професионална независимост, което значи подготовка. Защото само един дълбоко подготвен адвокат по материята, в която се е заел да осъществява защита, може да противопостои и на прокуратурата, и на администрацията, и на съда. Каква е задачата на адвокатурата с оглед отношенията и с прокуратурата? Всъщност, адвокатурата в първоначалния си вид възниква точно по този начин, като защита срещу обвинените лица в извършване на престъпление, защото държавата разполага целия ресурс на специализация с всички условности, но гражданина не разполага. И именно тази професионална защита, която ние предоставяме, внася разумния баланс между държавата и гражданина. Функции на адвокатурата при осъществяване на правосъдието и за кои са основанията на независимостта на адвокатурата. Аз съм се опитала да ги систематизирам, без да претендирам, че това е изчерпателно, но кои са те? На първо място подчинеността на адвоката на закона, защото това е първото правило в традицията на адвокатската професия, естествено прогласено и в нашия закон. На второ място истина, която истина не винаги може да бъде постигната, но тук говорим за истината на отношението за истинност на адвоката към самото право. На трето място добросъвестност. На четвърто място законните интереси на доверителя. След това тайната, която е доверена на адвоката, задължението да зачита интереса на другата страна и на всички трети лица, участващи в едно съдебно производство, включително вещите лица, свидетелите и всички останали участници в процеса. Не на последно място, да пази чистотата на правосъдието и да пази обществения интерес. Защото служайки на клиента, той може да служи на клиента и да защитава неговия интерес, но с ограничението само с законни средства. В нашия закон
За разлика от други правни системи, има изрична забрана да си служи със средства, които биха повлияли на производството с оглед неговото забавяне или шиканиране. На следващо място, за да може да се осъществят истинските цели на правосъдието, независимостта на адвокатурата и на конкретния адвокат при упражняване на професията трябва да върви ръка за ръка със сътрудничество с всички останали органи. Защото нито съда може да функционира без адвоката, който е подател на тези и коректив на работата на съда, но и адвоката не може без съда, от който очаква крайния акт и подготовката на който би трябвало да има решаващо и много важно значение, но ние още не говорим за качеството на правосъдието, ние си говорим все още за бързина, случайно разпределение и така нататък. Не сме стигнали до дълбоката същност на въпроса. Спрямо кого адвоката е независим? Преди години, от незнание и неопитност, отидох на един международен конгрес и първата тема, която се нищеше, беше независимостта на адвоката от клиента. И аз така много се бях стресирала от този въпрос, защото адвоката някак си изглежда зависим от клиента, не само защото той му плаща, защото той служи и защитава негови интерес. Само че границите на зависимостта на адвоката от клиента с оглед възложения му случай, за който трябва да се действа, независимо дали това ще бъде процесуално представителство или не, са границите на законността. И понеже адвоката няма как с беззаконие да постигне законие, затова адвоката може да се откаже по време на поета защита, когато има различие с клиента, спор с клиента, не само по отношение на, да речем, кои факти да бъдат изнесени, но и как и какви правни тези да бъдат направени, чисто тактическите процесуални ходове и възможността адвоката да не опозори себе си като служител на правосъдието, приемайки тези на клиента, които са несъвместими с принципа на законност. Независимостта от насрещната страна, като че най-така изглежда постижима и с даже дисциплинарните практики на Висшия адвокатски съвет най-малко случаи на такива форми на зависимост има, но тя следва да бъде отбелязана заради икономическото неравенство на страните в процеса. И както одеве си говорихме с едни колеги преди да започне конференцията, независимостта е вътрешно състояние на духа. Тя е независимост, както си коментирахме, от собствените ти изкушения и независимост от това да не се подадеш на лоши мисли и намерения. Затова независимостта има едно чисто духовно, интелектуално измерение и не случайно само дълбоко морални хора могат да бъдат адвокати. Защото вътрешното противопоставяне у нас е най-сериозният резерв и защита на нашата независимост и служенето на каузи, които съответстват на законовия ред. Знам. Не на последно място искам да обърна внимание на независимостта на адвоката от общественото мнение. Много опасно стана това. Верно, че то не е изрично оповестено в нашия закон. Обаче тая независимост е най-страшна, защото се създават предварителни нагласи в обществото, кой е виновен, кой е невиновен, без обществото да знае фактите по случая и задачата на адвоката става още по-сложна. И тук действителната роля на адвоката е не да излезе пред медиите и да разказва делото, а да може да преодолее безусловното влияние, което има общественото мнение и по отношение на законодателя. Вие виждате, законодателя стана линейка, възниква един случай, айде ще изменим закон за домашното насилие, айде друг случай закон за движението. Но това е задача не само на конкретния адвокат по конкретното дело. Мене се струва, че тук все повече и повече трябва да се намесят органите на адвокатурата, точно за да защитат обществения интерес при точното прилагане на закона. И последната независимост на адвоката, която следва да бъде отбелязана от органите на адвокатурата.
Защото органите на адвокатурата осъществяват самоуправлението, но те не могат да се намесват по отношение на това как конкретният адвокат осъществява защитата по конкретно дело или случай. Тая работа е много тънка, защото ние имаме дисциплинарно нарушение, грубо нарушаване на правото, имаме нарушение, некоректно отношение към клиента, така че всичките тези неща, с които обикновено са сезирани органите на адвокатурата, много внимателно трябва да бъдат преценявани, за да не се окаже, че чрез проведено дисциплинарно производство всъщност се прави ревизия и се подлага на преценка начина, по който адвокатът е организирал защитата си. И наистина само ги маркирам, кои са гаранциите на нашата независимост. На първо място отделността от държавата и аз пак обръщам внимание дали не е дошло време за сериозна ревизия на правната помощ, защото голяма част от колегите адвокати осъществяват защита по реда на правната помощ. На второ място, вътрешното самоуправление и контрол за законосъобразност от съдебната власт само по отношение на нарушения, свързани с законосъобразно провеждане на избора. Така, самоуправлението, включително възможността за създаване на колегии. Ние нямаме проблема на колегите ни от Турция, но вие знаете какво стана там. Там просто се създадоха алтернативни колегии, за да бъдат удобни на действащия политически режим. И стана страшно, защото те бяха толерирани от властта с възлагане на защити по определени дела, така че да се направи икономическа независима новата колегия, угодна на политическата власт. И следващо място, наличие на специфичната дисциплинарна отговорност. Колеги, знам, че все повече и повече, като че има искания за разширяване на съдебния контрол по отношение на дисциплинарните производства, с теми, които полагам за след това. Но една от основните гаранции за независимост на адвокатурата е адвокатите да бъдат съдени от свои колеги. Да, възможно е, тук заради конкуренция да има елемент на отмъщение. Възможно е, този риск винаги стои. Но нека да се концентрираме в съдебния контрол само при лишаване от право да се упражнява адвокатска професия. Така, няма да повтарям, че гаранции за независимостта е несъвместимостта с други професии, които да бъдат упражнявани, с забраната на адвоката да извършва определен вид сделки, колкото и да му даде забраната по 185 ЗЗД в този си вид, разбира се, защото тя е продължение на забраната да квота литис. Но искам да маркирам последното и най-важно нещо. Независимостта на адвоката, разбирана като финансова свобода и поредните уклони за намеса на държавата при определяне на адвокатските възнаграждения и желанието на институции да влияят върху този процес. Финансовата свобода е първата и основна гаранция за всички други видове свободи, защото само финансов независим човек може да има свободна воля. Ще спра до тук, защото има страшно много други теми и ви моля да помислите по въпроса какво ние като институция, като органи да предложим на конституционния законодател в лицето на Народното събрание. Разширяване на правомощията за съдиране на Конституционния съд или да отидем в модела на пряка конституционна жалба, където самите адвокати ще бъдат изправени пред предизвикателството да се явяват пред Конституционния съд. Сериозен е въпросът, очевидно няма да бъде решен днес, но е тема за размисъл, защото това са съвършено различни модели, които ние можем да предложим и да поискаме. Ще спра до тук. Надявам се в дискусиите да имаме много повече време да коментираме отделни въпроси. Благодаря ви.